take a guess. Да потърси убежище заради политическо преследване в родината, но нищо такова не му е осигурено. Вместо Дни преди това българската общественост бе запозната с доклада на антикорупционния фонд, от който става пределно ясно, че проблемите в антикорупционните институции се задълбочават все повече. България има една много по-извратена корупционна машина, в която се сливат интереси на политици, магистрати, на най-различни хора, заемали позиции в редица институции, на силоваци, мутри, на държавната администрация. Харесва това. Ерак Тайчаксон, yıllar sonra izlenimlerin nedir? Evet, yaklaşık 2 yıl oldu Maraş açılalı ve ciddi bir hareket. Never.
Klinko. Envantere girmesi için çalışmalarımızı yürütüyoruz. İyi gidiyor diyelim özet olarak. Biz de Türkiye olarak bir an önce gökyüzünde görmek istiyoruz. Milli Беше по устата. Да не го е ухапало пък бясно куче, ей? Само две минути. Това, което ти заслужава. Важното, полезното, любопитното. От твоя град. Новините на Радио Веселина. Нина Кравиц и още много звезди. Olimpic, dar cine știe, peste 4 ani va fi cu siguranță acolo. Ea este una dintre canotoarele în care ne punem speranțe, de altfel canotajul are 9 echipaje, 36 de sportivi plus 2 rezerve, este cel mai mare lot pe care îl deplasăm aici și săptămâna viitoare, chiar de astăzi, au intrat probele de masculin și feminin care s-au calificat în semifinale. Се очаква засилване на конфликтната ситуация в нашата част на света. Апропо, в същия смисъл и по същия начин се изказа и руският външен министър. Времето ще спре дори.
най-красивите планински маршрути. Ти разполагаш. Поезията на всеки един от тях е... Работата е там, че... Няма никаква сила, която да може да попречи. Основателите на фирмата, разработчик и създател. И допри няколко години. Такава партия е много удобна за прокарване на всякакви теми горещи катоки. Много ще е любопитно да продължим този разговор.